Господин Димов, неприятен завършък на сезона. На какво давате загубата? Последният двубой е отражение на целия първи полусезон от новото първенство, което в момента се играе. Това е ясно, че ние нашите си проблеми си ги знаеме и днеска отсъстваха около 7 човека от основния състав. Нали? Не е малко. И на загравката се контузи още един от футболистите. По време на матча при 1-0 смени направихме с футболисти, които, нали, не бяха така добре, но това не ни оправдава. Отбора на гостите успя да обърне резултата и да спечели заслужено матча. Ние ще направим изводите и ще продължим да работим. Това не остава, но съм изключително разочарован от последния двубой и затова е малко тежко да говоря, но наистина така, като направя една равносметка, една изключително силна първа половина на годината, завършихме трето и четвърто място миналата година. Втората половина, аз още преди това казах, защото виждайки нещата как стоят и ни очаква много труден полусезон, виждайки огромните финансови средства, които се влагат в някои от отборите във втора лига, нещата основно в финансово отношение, как се подобряват в повечето от отборите, а ние работим много точно, много концентрирано и без изхвърляния в това отношение, което не ни позволява да взимаме футболистите, които са ни необходими, и започваме да разчитаме на все по-млади футболисти, които да влизат и да заместват основни футболисти, ако излязат от строя, и се получава дисбаланса. В крайна сметка единственият виновен за това положение съм аз. И се надявам с много работа, след като се анализираме нещата, след като на трезва глава, така нека мине малко време да видя абсолютно всеки един детайл от това, което е необходимо да се направи. И ще продължим да работим по начина, по който работим, но ще има някои промени, които, след като казах още един път, анализирам нещата, ще ги видя. А предвиждате ли сериозни кадрови промени? Трябва да се повторя. Кадрови промени се правят, когато имаш такава финансова възможност. Ние сме, казвам ви, клуб, в който няма разточителство, а и не искам да го правим, честно да ви кажа. Предпочитам да развиваме млади футболисти, за да може тези футболисти да играят. Предпочитам да развивам за какво имаме тази школа. Ей, го днеска играха 3 човека от тази школа. Искам да ги развиваме тези таланти. Да, това ще ни се отразява в резултатите. То е ясно. Но да взимам футболист от еди къде си, за да дойде в Созопол класен футболист, знаете, в България първото нещо е да се започва от колко ще ми дадеш. Е, не сме от този отбор, който толкова дава. Но надявам се да попаднем. Ще има промени, естествено. Надявам се да попаднем на точните момчета, които да ни помогнат. Но няма да се никакво предаване. И познавайки себе си, въпреки че в момента така, нали, виждате ми, че като говоря съм доста разочарован, познавайки себе си, аз ще бъда последния, който се предаде в този клуб, защото аз и още един човек сме го направили. Е, това всичко е чудо. И затова ми боли толкова много. От резултатите. Не от работата, която работим, запомнете. Единствено от резултатите. Това, което се върши като клуб, тук е огромно. Защото това не е само първия състав. Първият състав е огледалото. Резултатите за фенове, за публика и така нататък. Но ако се вникне по-дълбоко в нещата и се види каква дейност правим и изпълняваме, е огромно.
това е. Има ли футболисти, които със сигурност напускат отбора през зимата и съответно такива, които със сигурност ще бъдат привлечени? Със сигурност се разделяме в момента с двама футболиста. Това е Диан Хаджиев, един футболист, който вдигаше нивото и класата на този отбор, но се случи така, че заболя от такава болест, че няма как да продължи. Другия футболист, на който ми стича договора, е Георги Петров, който също тежки контузии, последователни и така нататък, го извадиха от ритъм. От тук нататък няма да взимам прибързани отношения, прибързани решения. Казал съм и на футболистите в момента и на тях им е доста тежко вътре в събликалната. На 8 януари в 15:00 всички да заповядат на първата тренировка. Пък и няма как, те имат договори. Така че продължаваме да работим. Въпросът е, че трябва да се направи много реално и правилно преценката. Ако трябва да се направи крачка назад, ние не се плашим от това нещо, но втория полусезон ще изглеждаме по-силни, отколкото първия. А какво предвиждате за зимната подготовка? Тя е цяло направена в момента. Ние сме, казвам и вие ме познавате, че подготовката е направена още преди 2 месеца. На 8 януари се стартира, започват се дворазовите тренировки тук на арена Созопол. На 13 януари ни е първата контрола в Стара Загора с Бероя. Оттам нататък влизаме в лагер, най-вероятно за сега е в Поморие. Оттам се влиза и в контролните срещи и така. Но всичко по отношение на дати за контроли, ние сме готови. Съжалявам, че другите отбори все още не са направили така реално своята подготовка. Предполагам, че сега до седмица-две ще направят, за да уточним и следващите ни съперници в контролите.